Здравейте от Софийския зоопарк. В момента нашия хипопотам Норман закусва. Норман е дошъл в Софийския зоопарк от Полша, а този вид се среща основно в Африка. Известен още като речен кон. И действително хипопотамите не плуват, а те ходят по водата. Живеят на стада, където обикновено са основата им е от женски и един мъжки, заедно с малките им. Те имат силни зъби, които постоянно при затваряне и отваряне на устата се заточват. Дълги са около 25 см, а устата могат да се отворят на 150 градуса. Изключително силни животни и са известни още като най-опасното животно в Африка. През деня те обикноват повече през повечето време да са във водата, където си почиват и се разлажат, защото кожата им е много чувствителна, и излизат нощно време да се хранят. Хипопотам е същинският властелин на водите в Африка и дори нилският крокодил го е страх от него.